Когато едно дете показва признаци на забавяне в развитието, веднага изниква един много важен, даже бих казал критичен въпрос. Кой носи отговорност да се направи нещо? Нека да разгледаме заедно този сложен, но абсолютно жизнено важен процес. И за да усетим колко сериозна е темата, нека погледнем само едно число. Приблизително 1 на всеки 6 деца в САЩ има някаква форма на забавяне в развитието. Това не е просто някаква суха статистика, а ежедневната реалност за милиони семейства. И тук стигаме до сърцето на проблема. В миналото липсата на ясна отговорност е била огромна спънка. Нали знаете как е? Когато всички са отговорни, в крайна сметка има огромен риск никой да не е отговорен. Добре, важно е да разберем, че ранното откриване не е просто щракване с пръсти, не е еднократно събитие. По-скоро трябва да си го представим като една щафетна надпревара с времето. И в тази надпревара всеки етап, всяко предаване на щафетата е абсолютно решаващо за бъдещето на детето. И така, тази надпревара се състои от 3 ключови стъпки. Първо, имаме наблюдението. Това е, да кажем, постоянното, неформално следене на това, как детето напредва. След това идва скринингът. Това вече е по-формален, бърз тест. Внимание, той не поставя диагноза. Просто светва една червена лампичка, ако има някакъв риск. И накрая, третата стъпка – диагностичната оценка. Ето тук вече говорим за задълбочен преглед от специалисти, който води до самата диагноза. И така, в нашата щафета, кои са първите състезатели? Ами, разбира се, родителите. Те са хората, които са с детето си нон-стоп. И съвсем естествено, те най-често са първите, които усещат, че нещо може би не е съвсем както трябва. Тук става дума за една огромна фундаментална промяна в мисленето. В миналото доминираше този пасивен подход, изчакай и ще го израсне. Днес обаче знаем, че това е грешно. Модерният подход е проактивен, действай рано. Точно това насърчават и различни програми. Не чакай, а действай при първото, дори най-малкото притеснение. И тук е ключът от бараката, както се казва. Когато родителите познават етапите, знаят какво да очакват, те се превръщат в овластени. А едно овластено семейство е най-силният защитник на детето си. Те могат уверено да поискат помощ, да настояват за прегледи, вместо просто да приемат съвета да чакат. Добре, родителят е забелязал нещо. Какво следва? Ами предава щафетата. На кого? На здравната система. Педиатрите, личните лекари, те са на първа линия, те поемат щафетата. И тук нещата не са оставени на случайността. Американската академия по педиатрия, например, има много ясни насоки. Препоръчват се задължителни скрининги за общо развитие на 9, 18 и 30 месеца. И не само това. Има и специфични скрининги само за аутизъм на 18 и 24 месеца. Има си график, има си ред. И тук отговорността на педиатъра е кристално ясна. Ако скринингът покаже дори минимален риск, има само едно правило – незабавно насочване. Не утре, не след месец, веднага. Защото всяко отлагане, всяко изчакай и ще видим, на този етап работи срещу детето. Добре, щафетата е в движение. Но не само лекарите са на пистата. Има и друг много важен участник – учителите. Хората в яслите и детските градини виждат децата в съвсем различна светлина, в група, в социална среда. И тяхната гледна точка е просто безценна. И това не са просто празни приказки. Един от източниците, които разглеждаме, ги нарича, чуйте само, агенти, които играят основна роля в ранното откриване. Агенти. Това показва колко активна и важна е тяхната роля. И какво точно правят те? Ами първо наблюдават, всеки ден. Ако забележат, че едно дете има нужда от допълнителна подкрепа, те се свързват с така наречения СОП-координатор. Това е специалист в детската градина или училището, който отговаря точно за тези случаи. И ако се наложи, те заедно могат да насочат семейството и към външни специалисти. И така, след като притеснението е забелязано и щафетата е предадена нататък, стигаме до финалната права. А това е диагностичната оценка. И тук е много важно да се разбере. Това не е работа за един единствен човек. Не. Диагнозата се поставя от цял отбор. Един мултидисциплинарен екип. В него може да има психолози, логопеди, специални педагози, лекари. Всеки поглежда детето през своята призма, със своите знания. И само така, когато се съберат всички парченца от пъзела, се получава пълната картина. И докато тези специалисти вършат своята работа, над цялата система трябва да има някой, който да се грижи тя да работи.
Това са местните образователни власти, като регионалните управления на образованието, например. Тяхна е крайната отговорност да се уверят, че всяко дете, което има нужда, преминава през този процес бързо и ефективно. И така, стигаме до извода. За да спечели детето тази надпревара, не е достатъчно само родителят да е бърз или само лекарят. Всички – родители, лекари, учители, институции – трябва да работят като един перфектно смазан механизъм. Като истински отбор. Има един модел, който описва как трябва да изглежда идеалната система. Нарича се моделът безгрешна врата. Идеята е гениално проста. Няма значение на чия врата ще почукаш първ с притеснението си. Дали ще е на лекаря или на учителя, всяка врата трябва да води до един и същ ясен, стандартизиран процес на оценка. Няма грешен път. И така, нека да видим цялата щафета още веднъж, стъпка по стъпка. Първо, родителят наблюдава, предава щафетата. Второ, педиатърът поема, прави скрининг. Ако има риск, предава щафетата нататък. Трето, екипът от специалисти прави пълна оценка. И четвърто, финалната цел на цялото това бягане – детето да получи правилната помощ, възможно най-рано. В крайна сметка става ясно, че тази система зависи от всеки един от нас. И въпросът вече не е просто чия е отговорността, въпросът е дали всеки от нас, като родител, като професионалист, като част от обществото, е готов да поеме своята част от щафетата, когато му дойде редът.